медиите отразяват събития. Колкото сме по-бързи, толкова е по-висок рейтингът ни. Когато медии като Радио Благоевград сами създават събития, вчера поставиха началото на седмицата на нашите зимни празници, и това е втората проява, откриването на тази изложба, ние искахме да се срещнем очи в очи с хората, за които правим радио. За да можем да си кажем, да споделим онова, което не успяваме да си кажем, да споделим в ефира. Много се радвам, че сте с нас тази вечер на приказката, която Галерия Маславски поднася за всички нас. И ви благодаря, че сте приятели и слушатели на Радио Благоевград. Приятна вечер за всички! Уважаеми гости, добре дошли и от мен. Удоволствие да ви кажа, че ни предстои среща с необикновена изложба, която не е направена по академичните канони. Тя е приказка от Галерия Маславски, с гласовете на художниците Милко Бошков, Пламен Ботев, Светлин Русев, Свилен Блажев, Стоимен Стоилов и Светелина Максимова. Имена, които сами говорят за себе си, като отделни вселени, и те са си абсолютно самодостатъчни. Казвам необикновена, защото тя разрушава всеки възможен опит за хронология. Движи се непълно свободно във времето на своите автори, напред и назад. Показва ги такива, каквито може би никой от вас не познава и не може да си представи. Разбира се, далече съм от мисълта да ви занимавам с някакви мои претенции или изкуствоведско-подобна материя, словесност. Важното е, че истината на приказките никога не е буквална. И онова, което ни свързва, е една вътрешна необходимост да открием, да изобретим, ако така мога да се изразя, проекта на духовността в едно несъмнено интересно, но в редица отношение и известно време. А вие добре знаете, че най-активната метафора за това е изкуството. Казах ви, че тази изложба е различна. Нещо повече. Авторите с имена, които отдавна вървят преди тях, са сплетени в един сюжет и диалогизират помежду си. Ще го усетите със сигурност. Този следобед, опитвайки се да чуеш шепота на приказката, най-неочаквано от паметта ми изплуваха едни думи на брак. За това как в онези години Пикасо са си казвали неща, каквито повече никой няма да има в себе си, за да ги каже, и които повече никой не би разбрал. Мисля си, че подобно вълшебство трябва да се случи тук, и това е наистина свидетелство от първа ръка. Всички ние да имаме привилегията да доловим какво си говорят достолетния Светлин и откривателя на уникалност Милко Бошков. Детето Пламен Бонев умеещо до съвършенство да възниква в собствените реки на видимите и невидими цветове. И изненадващия свикър Свилен Блажев, който не само магиосва с бъдници, владеенето на фактурата на разумните материали, но и може да те отведе в някакъв нежен парижки сън, приказка. Още извън граничния Стоимен Стоилов с неговото свободно пътуване във времето и с техниките, и причудливо младата и цветната Светелина Максимова. И всичко това означава само едно – да създадеш приказка, да събудиш сетивата си и да чуеш мълчаливия голос на произведенията на изкуството. Тези трептящи пространства, през които се святка. От тук започва празникът. И от тук разбираш, че отвъд зад платното е сърцето на художника. Отсам е вълнението, което излъчват картините му.
а в средата някъде стои живописта. Съвсем на финала ще ви призная, че в основата на тази изложба е едно стечение на обстоятелствата и една лична моя среща след години. Друга приказка. И самият Иво Масларски. Преди да го покажа тук на микрофона, ще кажа, че той не е просто един от най-големите български галеристи, колекционери, ценители, направил десетки изложби у нас и в чужбина, но е личност, обвързала съдбата си с изкуството. Човек, който обича художниците и ги защитава с неизменна вярност. Иво Масларски. Добър вечер. Особено ми е приятно, че тази чистам Благоевград. Ще бъде доста кратък. Най-напред нарисувайте клетката с отворена вратичка. После нарисувайте нещо хубаво, просто красиво за птицата. Сложете платното в градината и се скрийте. Понякога птицата идва веднага, но в много случаи години трябва да мина. Ранната или късна поява на птицата нямат никаква връзка с успеха на картината. Щом птицата влезе в клетката, затворете вратичката с четка. Изличете всички решетки, като внимавате да не допуснете нито едно от перателите. Закачете платното на най-хубавия клон в градината. Ако птицата не запее, това е лош знак за картината. Ако запее, може да се подпишете. Изтръгнете едно от перата и въгъла напишете своето име. Обичам страстно своето признание. Нищо не е по-хубаво от него. То е много по-възвисено, отколкото някой смята. Изкуството е великолепен урок за искреност. Големият художник изразява винаги това, което мисли, с риск да се сблъска с всички установени предразсъдъци. Това е една частица от приказката. Другата е пред нас, разказана от авторите. Искам да благодаря на Радио Благоевград, Любима, за чудесната инициатива, която са подели. Искам да благодаря сърдечно и на вас, защото с вас приказката продължава. Приятна вечер! Аз не знам дали това е обичайно, казаха ми аз да кажа нещо. Черека нещо. Аз съм нарисувал. Ще ви кажа само, че истинско удоволствие е човек да участва с тези художници в една изложба. А не знаете какво удоволствие да бъде приятел